А допреди 2 месеца той беше от другата страна на оградата и викаше, че цените са ниски. Маска, очила, много е важно. Здравейте, Ивал Шиндров от Агенция за недвижими имоти и Имотико, и днес мисля в това видео да говоря за цените на недвижимите имоти. Но в момента няма да коментирам цените на недвижимите имоти, нали, защо са такива, дали е окей, че са такива, а по-скоро ще говоря за това, че цената на един недвижим имот е много субективно нещо. И много зависи от гледната точка. В зависимост от това, от коя страна на барикадата си, цената или ти е висока, или ти е ниска. Може би не се изразих много добре. Мога да го редактирам това, ще го изрежа. Сега идеята ми е да разкажа две истории. От които така, може би вие сами да си вземете изводи. Първата история е от преди 2 години. Горе-долу. Значи търся един мой клиент. Търся му 3-стаен апартамент, панелка в Младост. Нали, ще търсиме 3-стаен апартамент за ремонт в Младост и той ще си го ремонтира. И човека, ако трябва да съм честен, имаше леко нереалистични очаквания спрямо цените. Тоест, искаше значително по-ниска цена, като всеки един човек искаше да вземе апартамент на по-ниска цена на тогавашния пазар. И човека така доста се бунтуваше от факта, че цените са такива каквито са. В почти всички апартаменти, да не кажа всички апартаменти, цените му бяха много високи, собствениците са луди, как може за такива панелки да се искат такива пари и така нататък и така нататък. И това беше на абсолютно всеки един оглед, на който ходехме, на всяко едно място, на което ходехме. Разговорът горе-долу вървеше всеки път по един и същи начин. Нали? Неговото недоволство от цените на движимите имоти на този етап. Когато, нали, тогава още не бяха изключително много избухнали цените, както са последната година, година и половина. Нали, не че бяха ниски, но бяха значително по-ниски, колкото са в момента. И така, бунтуваше се. И съответно не купуваше. Обаче какво се случи? За съжаление, почина неговия родител, който живееше в 3-стаен апартамент, панел в Младост. И с брат му нещо явно не можеха да се разберат кой ще вземе апартамента, дали единия ще откупи дела на другия или ще го дават под наем, общо нещо не можеха да се разберат. И в крайна сметка двамата братя решиха с брат му да продават апартамента. И какво стана? Обявихме го ние апартамента на цена, която беше по-висока от парите, които той търсеше да закупи. И идваха различни клиенти да го гледат този апартамент и ни казваше: не, апартамент си заслужава, апартаментът е скъп, апартаментът е много хубав, апартаментът е същото, което търсиш той. Нали, няма да свалям, апартамента ми заслужава тези пари, които бяха включително с 5000 евро над пазарната цена в момента на този етап от останалите имоти, които с него търсих. Това е история номер 1. Първо беше от страната на купувача, след това мина от страната на продавача. Първо парите му бяха много скъп, много високи, после парите му бяха много малко. Втора история. Втората история е обратния вариант. Имам пак клиент в Младост, продава апартамент, вече обратната работа. Двустаен, иска да го продаде, за да си купи по-голям апартамент, защото не му е достатъчно за семейството. Пускаме го апартамента за продажба, разбира се, над пазарна цена, защото няма как. Пускаме апартамента над пазарна цена и почват, нали, да звънат някакви хора, да правим огледи. Така харесват го апартамента. Апартамента не беше някакъв лъскав след основен ремонт. Нали, в смисъл, той беше ремонтиран, като цяло преди 5-6 години приема направя ремонта. Хубаво жилище, приятно, става за живеене.
обаче над пазарна цена. И човека си държи на тази цена, защото казва, апартаментът е много хубав, влагал съм много любов, много усилия, то е на много хубаво място, стандартната работа. И идват огледи, правят огледи. Хората харесват го имота и в един момент почнаха да пускат оферти. И почват обаче да пускат оферти с по 5, по 6, по 7 хиляди евро надолу. Защото, както установихме, апартаментът беше тогава над пазарна цена. И той като цяло до последно се дърпаше да прави каквито и да било коментари върху цената. Най-накрая успях да го склоня да свали на един купувач 3000 евро, не 7, 3000 евро. Успях да го накарам да намали цената и го продадахме апартамент. Сега той обаче се прехвърли вече от страната на купувача. Търсиме 300 апартамент. И минаваме от страната на купувача и се почна. Тея собственици луди ли са? Как могат да си обявяват тези апартаменти на такива високи цени? Те са ненормални. Не, това не е нормално. От такива високи цени, нормалните хора как биха си позволили да купат апартамент? Това не е нормално, това не е нормално, това не е нормално. А допреди 2 месеца той беше от другата страна на оградата и викаше, че цените са ниски. Идеята на тези двете истории, които ги разказвам в момента, е, че цената на един недвижим имот много зависи от коя страна на барикадата си. И много зависи от гледната точка. Нали, няма да ги коментирам в момента цените, нормални ли са, ненормални ли са и така нататък. Но, когато си от страната на купувача, цената ти е висока. Когато си от страната на продавача, цената ти е ниска. И тук с тези двете истории се опитвах да обясна, че хората генерално много бързо обръщат палачинката, когато обстоятелствата се променят. Винаги им е било на хората скъпо, когато купуват апартамент, и винаги им е било на собствениците малко парите, когато продават апартамент. Примерно може да има някакви изключения, но в общия случай всеки дърпа чергата в неговата си посока. Това исках да кажа с това видео. Помислете върху въпроса. Едно от видеята, които от много време искам да направя, е за цените на недвижимите имоти. Така вече имам сценарий, вече имам някаква концепция, но пусто не мога да фана да го направя. Това видео. Не мога да седна, да го заснема, да го редактирам. Имам сценария. Сценария е готов. Всичко доста дълго видео беше, така че ако се абонирате за канала и имате желание да го гледате, подгответе се с търпение, не са от ония минутните клипчета, дето въртиш с палеца. Дълго видео ще е, поне 20 минути. Въпросът е да стигна до него. Така че ако искате да го гледате това видео, близките 3 месеца, можете да се абонирате за канала и да оставите коментар дали искате да го гледате всъщност това видео в това видео. Ако имате някакви въпроси относно каквото и да е било свързано с недвижими имоти, може и да не е свързано с недвижими имоти, можете да го оставите като коментар в видеото. Отделно може да, ако продавате или търсите да се закупите, има контактна информация в описанието на видеото към нас, към моя екип. Така че абонирайте се за канала, ударете му един палец, ако ви е харесало видеото. Ако не ви е харесало видеото, ударете му един палец надолу, нахейтете ме в коментарите. Няма проблеми, аз не се засягам. Така че всичко добро ви желая. Лек ден!